искаш немска овчарка, защото прилича на комисар Рекс, ето всичко, което трябва да знаеш. Ако сте активно семейство или динамична двойка, това е вашия партньор. Но ако търсите куче за възрастни хора или за дом, в който няма никой почти по цял ден, не е за вас. Немската овчарка не понася самотата. Тя има нужда да се чувства полезна, иначе започва да вие като вълк и да разрушава всичко около себе си. Да, те винаги се мислят за най-умните в парка. Дразнещо е. Джими, не бъди груб. Може и в апартамент, но с дълги излизания. Иначе става нещастна и заседнала. Забравете за 10-минутните разходки пред блока. Интелектуалните игри и дългите разходки в планината са задължителни. Иначе ще започне да се изкарва цялата енергия върху бебелите ви. Тук няма място за компромиси. Ставите и стомахът им са слабите места. Храната трябва да е богата на глюкозамин и хондроитин, като тези. Сменят си козната 2 пъти годишно. Пролет и есен. В тези периоди разресването няколко пъти седмично е задължително. Немската овчарка пътува лесно, стига да е социализирана като бебе. Те са кучета изключително лоялни на стопанина си. Без правилно възпитание всеки непознат за тях е заплаха. Винаги имайте здрави играчки за дъвчене. Напиши в коментарите коя да е следващата порода, която да разнищим.